2 градуса е температурата в Шумен в момента. Влажността на въздуха е 76%. Атмосферното налягане е 1018 хектопаскала, около средното за месеца, и се движи равномерно. До края на деня ще бъде предимно облачно. Възможни са краткотрайни превалявания от сняг. Вятърът ще е слаб от запад. Максималната температура ще бъде 3 градуса.